Мима Богданова, учителите и служителите в детската градина се запазиха и развиха най-добрите тенденции в областта на предучилищното възпитание. Днес в голямото семейство на 20-та детска градина подготвяме за училище 253 деца. С един невероятен екип, който си партнират младостта и опита, защото всички нас не обединява вълшебството на детството. Защото децата са нашето бъдеще. Честит празник на всички малки слънчеца, бивши и настоящи. Пожелаваме им да бъдат добри хора, да успяват със знания и с умения. Честит празник на вас, уважаеми родители, защото вие сте нашите най-добри социални партньори. Честит празник и на вас, уважаеми колеги, които в годините сте оставили частица от себе си в нашата детска градина. Преди да ви пожелая приятно гледане, ще дам думата на госпожа Иванка Сотирова, заместник кмет по хуманитарна дейност към община Стара Загора. Добър ден на всички! Уважаема госпожо Копанова, уважаеми родители и най-вече скъпи дечица. 50 години е много сериозна зряла възраст. Малко са учебните заведения в Стара Загора, които могат да се похвалят с такова дълголетие. Не само юбилейната цифра 50 е много важна, но е важна и сборните групи, броят на децата, които се обучават в тази детска градина и броят на групите. Детска градина Мир е най-голямата в Стара Загора. Тя е една от най-старите градини след втора, нали така? В годините госпожа Копанова представи как се разраства градината, но по-важно е какво представлява днес градината. А градината
е една от най-хубавите, която дава много добра подготовка и не случайно интересът и настояването на родителите за попадане в това детско заведение е много голямо. Уважаеми родители, вие поверявате децата си, най-скъпото, в това детско заведение, в което работи един много сплотен екип. От ваше име, от името на община Стара Загора, от името на кмета, поздравявам всички преподаватели, помощен персонал, обслужващ персонал с отговорното отношение за отглеждането на децата. Нека да ги аплодираме. Госпожо Копанова, вие като ръководител на детската градина имате голямата отговорност да създавате най-благоприятните условия, най-здравословни и да се грижите както за обучението, така и за възпитанието на децата, предвид отговорностите на днешните родители и тяхната ангажираност. Сигурна съм, че това се случва. Сигурна съм в колко много конкурси участвате и какви награди печели детската градина. Пожелавам ви и в бъдните години да бъде толкова успешна градината, все повече да надграждаме вие и община Стара Загора върху добрите условия, защото децата са най-важното и това е нашето бъдеще. Нека да бъде един прекрасен празник, да бъдат живи и здрави дечицата и да ви радват. Днес ще изпратите, т.е. след няколко дни ще изпратите първия юбилей, който е първия випуск, който ще отиде в първи клас, но след малко ще приемете новите. Така че да са живи и здрави децата, да ги има, защото с тях ще има България, с тях ще има и бъдещето, не само на града, а и на всички вас. Хубав празник, уважаеми родители!
Искам да живее така.
Огромни благодарности към вас, родители.